днеска първото заседание на новото управление. Бихте ли им отправили някакви пожелания? Ами, пожелавам им да се вслушват в това, което казват хората, които са ги избрали, да управляват мъдро и с много висока чуваемост. Разбира се, да успеят в новите начинания, които имат. Друго какво да им пожелая? Да не бъркат много в кацата смет. Ще бъркат, силно ще бъркат, ама не много. Пожелавам да изпълня всичко това, което обещаха на целия народ и всички, които гласувахме за тях. Просто да не разочароват, както останалите правителства. А достижимо ли е това да се случи? Ами, какво да ви кажа? В нашата държава малко ме съмнява, че ще се случи, но все пак имам надежда, имам вяра и трябва да вярваме всички, че ще се оправят нещата. Ами, но всички надежди, които хората гласували за тях, са... си имат да се оправдаят. Успех и дано всичко да тръгне наистина на там, на където трябваше отдавна. Пожелавам им по-отговорно да погледнат върху образованието и върху здравеопазването, защото мисля, че те са определящите за сега за държавата. Пожелавам им успех. Друго какво? Да стане по-добре за България, за всички българи. Ами освен да им пожелая здраве и да го правят нещата. Кое се нуждае най-новото правене? То не е едно. Те са много неща. Така че трябва да имат сили да се справят с всичко. Това, което обещаха да го изпълнят. Край на корупцията и повишаване жизненото равнище. Ние сме пенсионери, дали сме всичко от себе си за тази любима страна България, а сега да живеем така бедно. Не сме съгласни. Разчитаме и вярваме на Бойко Борисов и на Волен Сидеров, Яни Янев, това, което казват, да стане. А в противен случай? В противен случай... Надяваме се, че няма да има противен случай. Нали така? Точно така. Да. Надяваме се, вярваме и им желаем от сърце... Бойко Борисов да оправи успех. Осветлението, енергията, електрическата енергия и водата. И здраве опазването. И да помислят за нас, пенсионерите. Благодаря ви, приятен ден ми желая. Благодаря и на вас.